Елена носеше тежък, невидим камък в сърцето си в продължение на много месеци. Камъкът беше нейният гняв към стария й приятел, Дейвид. Дейвид беше направил грешка, която струваше на Елена много пари и тя просто не можеше да му прости. Не мога да го пусна, мислеше си тя, той съсипа всичко за мен. Горчивината й растеше като плевел, крадеше щастието й и я караше да се чувства уморена през цялото време. Един слънчев следобед тя срещна един стар, мъдър мъж в парка. Той се усмихна любезно и попита: защо носиш такова голямо бреме, дете? Елена му разказа за Дейвид и за злото, което й е причинил. Старецът слушаше мълчаливо, след което посочи малка, трънлива лоза. Държането на гняв е като държането на тази трънлива лоза, каза той. Това наранява човека, който я държи, много повече от този, който я е причинил. Той й каза: прошката не е подарък за Дейвид. Тя е дар на мир за теб. Заслужаваш да бъдеш свободна. Елена помисли за простите му думи. Тя осъзна, че наказва само себе си, като поддържа гнева жив. Тя затвори очи и точно там избра да пусне тежкия камък. В този ден Елена почувства лекота, която не беше познавала от месеци. Слънцето изглеждаше поярко и сърцето й се почувства отново отворено. Силата на прошката е реална. Това е изборът да освободиш себе си от затвора на миналата болка. Простете заради себе си и ще намерите истинския мир. Не чакайте, започнете своето пътуване към свободата днес. Моля, абонирайте се и коментирайте със собствената си история на изцеление, като използвате Bulgarian Repo.